Това не е пачка, бе. Кичек иска пак човека. Давайте му. Айде пачка. Оле, човека, виж къде си крие парите. Той за той пачка от обувките. Няма да ги реши. Така, 50-100 евро. Кичек за пачката. Пачка, само няма да свалиш панталоните, да изкарваш от другаде пари. Болец. Има малки лица, нямаме тук знака да слагаме 18 червения знак. Портомонето му видяхме. 5 евро за кавала, една тук. Кичек вика специално, продължаваш. Давай, пускай. Нълво. Вай, чорапа човека бърка. Мамо, ти си целия пари в пачка. Я жава 150 евро, 200 евро. Давай пачката, пак. Пачка, свали панталона, болец. Още 50, 250 ли стана? Така. Кавала да дойде тук до пачката вика. Специално, защото човека се ядоса вече. Пачка, ако изкараш още пари, ти ти фалира Гърция. Такива като тебе. Оттам пари, от тук пари. 300 евро. Друг кичек. Колега, дай му другия кичек. Манатарката иска човек. Има ли още? Пак портомонет. Какво става с тебе, бе? Ти вълшебен ли? 20 евро иска Горчу. Учи се сега, учи се. Айде, Горчу, 20 евро. Гледай, гледай! Какво гледаш мене? Стига, Ти с едно от 200 евро ти дадаха за Горчу. Брата! Кичек от малкия брат. За време.
Пашка, какво ли беше с тебе? Казаха, че ще бъркам гащите. Камерата да хваща. Гащите бръкна човека и изкара 50 евро. Мамо! 400 евро от пачката, до сега е 20 евро за върчу. Един танц, ама ние не виждаме ти да имаш половинка. Няма кичегва, стига 100 кичегва. Един танц, покани си една дама. Айде една дама по желание. С болката ли? Нямаш проблеми. Толкова пари имаш право вече да танцуваш. Брат, пачката! Певицата иска да пее. Като всички други, никак не бе лесно, любов от 100 години. Тези очи зелени